Здравейте хора, ние сме Забавни БГ, аз съм Деси, това е Иво. Темата на нашия клип е реакции на филми с емоджита. Надявам се, което правиме да ви хареса Абонирайте се, и го харесвайте. на приятели и го харесвайте. Да. Да започваме. Първия филм. It. Балон и клоун. It. Превод. Знаеш какво е? Pennywise. It. Добре. Много странно. Какво е това сега? Не знам. Я да видим. Inside Out. Кой сети да се сети? Рататуй! Рататуй. Дойде има една простотия на ум да кажа. Рататуй. Много хубаво филмче. За готвене. Така. Добре, да сега е лесно. Цар Лъв. Лъв и корона, цар Лъв. Като е етос. Царица Лъвица. Магарица. Да. Екстра. Така. За сега са добре. Лесни. Паяк и човек. Не знам какво е това, бе. И аз не знам. Спайдърмен. Ужас. Изложихме. Да. Десния. Десния, златния. Ха! Левия беше. Добре. Айде не се обясняй. Да, Лайквайте. както го казват да лайкнете, като ви хареса, Поделяйте. на всички. На приятели. Сам вкъщи. Сам вкъщи. Коледната част. Сам вкъщи, коледната част. Титаник. Титаник. Титаник, няма какво друго, бе. Кунг Фу Панда. Едно. Кунг Фу Панда 2. Писък. Скрим. Това значи и на английски. Скрим е писък. Добре. Го познах. Да. Wednesday. Не знам. Wednesday. Тази с ръката, където тук стои. Wednesday. Познах. Трето. Средно. Това е второ средно. Второ. Второ. Средно. Търсенето на Немо. Да, ако чувате и малкият там се обажда. Да. Така. Така. Що не се включиш, бе? Хари Потър. Хари Потър. И аз съм за Хари Потър. Ръчовек, светкавици и вълшебна пръчка. Така. Легардиум Левиоса. Бягащ човек и кокошка.
Run chicken? Chicken run. Да. Добре, То е същото. решението ми не е същото, извинявам се. Лево. Второто, Левото. Левото. добре, ляво. Мое ляво. Ляво, което няма шапка, некъв петел там. This one. Добре. Затова сме малко прости. Зоотрополис. Зоотрополис. Аз съм за зоотрополис. Лисица, заек и патрулка. Зоотрополис. Да, мамо. И Маки се опитва да ни помага отзаде. Добре, познахме. Кинг Конг? Кинг Конг. Май. Защото има микрофон, коала, маймуна и прасе. Кинг Конг. Синк. Добре. Да. Уш. Ухо, игрек и кружка. В този филм. Бъс. Вълкът от Уол Стрит. И аз съм за него. Да отбележим вълкът от Уол Стрит. И аз съм за вълкът от Уол Стрит. Yeah. Сега да видим другото. Мъже в черно. Един бял и един черен пистолет и извънземно. Мъже в черно. Мъже в черно. Абонирайте се. Екстра. Човек, ръце и ножици. Едуард Ножиците. Едуард Ножиците. Той се води като хорор филм. Моля, не се плезете. Железният човек. От мъстителите на Марвел. Май. Да, Сега ще от видим. мъстителите на Марвел. Кинг Конг. Аз викам коала. 4. 4. 4. Човека пита къде е коалата. Аз искам четвърката. И аз съм за четвърта. Познахме. Аз познах. Ти викаш горилата. Леденото кралство. Който го е гледал? Нормално. Я съм го гледал, ама е тъпо. Познах. Кринч! Зелен човек с брада, бягащ човек и коледен хар. Кринч! Ръка на устата, моля. Извинете. Така. Хотел Трансилвания. Те от Трансилвания. Тео. Хотел Трансилвания, моля. Така, ако ви харесват още които продължаваме филмчето, ще ме следващата част. Довиждане. Довиждане. Абонирайте се, харесайте и споделяйте с приятели. Това беше от нас. Аз съм Деси, това е Иво. А Ето това вече. е Ивайло отзади.